Най-дръзкият маркетингов кейс в историята на съветското шампанско. Това е супер яка история. Някога шампанското като Дон Периньон е било само за елита. Една бутилка е струвала колкото половин заплата на обикновен работник. Но през 1936 година Джозеф Сталин взима стратегическо решение. Шампанското трябва да стане напитка за народа, не от щедрост. Защото алкохолът е перфектният масов продукт. Разтоварва след тежък ден и се продава лесно в големи количества. Остава само едно – да се опрости луксът. Скъпата ферментация от 35 години се замества с 25 дни. Захарта прикрива недостатъците. Хората обичат сладко и рядко разбират нюансите. Планът е бил за една година да продадат 12 милиона бутилки, а реалността е, че продават 250 милиона бутилки за една година. Така луксът става достъпен, празникът задължителен, а усещането за елитност влиза във всяка панелка. Тук маркетинговият урок е много прост. Вземи елитен продукт, вземи елитен символ, опрости продукта, запази усещането за лукс и го мащабирай за масовия пазар. Не продавай вкуса, продавай усещането за празник. А ако искаш да разбереш как да приложиш подобна логика за твоя бизнес в социалните си мрежи, може да се пазиш диагностическа консултация в линка в профила.